Поздравления за достойната игра. Показахте коренно различно лице днес. Как успяхте? Само съперника ли беше различен? Треньорската смяна ли се отрази? Какво, на какво го отдавате? Това не е. Мисля, че това се отдават на мотивация и това, което момчета иска да си върши като работа. Те знаят какво е да играеш първа лига. За съжаление, не би трябвало един състезател да се направи разликата от Лига Европа и първа лига. Но за съжаление, така че след добри мачове връщаме се в първа лига и не е показано това, което можем. Но това не е за тренерска смена, но това са момчета, които те знаят. Ние не сме променили нищо. Просто сме казали, че те имат възможност да направим. Те имат възможност да се запише историята. Те имат възможност да покажат, че ЦСКА има място между най-добрите. Това ми беше, може би, следващия въпрос след серията от не толкова добри представяния в българското първенство и мача срещу Клуж. Как успяхте да ги убедите да повярват, че могат? Не мисля, че аз ги, нали, убеждавах всички тия момчета. Те са професионалист. Те живеят от това нещо. Тогава те самите футболиста трябва да осъзнават какво е да направи такива много добри мачове с фанелката на ЦСКА. А сега колко милиони хора са им гледали добри неща, които са направили. Разбира се, че има и лоши моменти, но само с такива добри игри те могат да си доказват всеки мач. В коя фаза на играта видяхте най-много пропуски? Или може би в имаше моменти, където когато губиш топката, лесно я подаваш, тогава нямаш една добра реакция след загубата на топката. Вижда, ние знаем, че са много силни по фланга, не бяхме толкова концентрирани първо по време в нашата дясна страна. Там са ни пробили няколко пъти, но ние говорим за един отбор Рома. Ние не говорим за някой случайен отбор, с един от най-добрият треньор според мен на света и заслужено тази точка печели ЦСКА. Вие сам споменахте за колебанията в някои зони, дясно, ляво напред, дясно назад. На какво отдавате и какво липсва всъщност на тези футболисти, за да достигнат това ниво, което вие искате да ги видите? Не е лесно за който да е отбор да идва да се справя на Олимпико. Разбира се, че във фаза атака или във фаза защита имаме колебания, имаме грешки. В футбол не може да играе без грешки. Но това трябва да намалим до най-малкото, за да не провокираме някаква ситуация за гол за противника. Това е футбол. Без грешки не става голове. Но ще гледам мача на спокойствие, ще направим един хубав анализ и ще покажем на тези момчета къде са били най-фрапиращи грешки и да не допуснем повече такива грешки. През второто полувреме, когато вашия съперник на скамейката, господин Фонсека, видя, че Рома може да не спечели този мач, вкара почти всички звезди мигновено на тима. Вашите смени дойдоха доста късно. Закъсняха ли те и кога един треньор решава, че трябва да смени футболистите си на терена? Той се възползва от смени за един отбор, който иска да печели. Ние, освен че и ние искаме да печели, но ние трябва да се съобразява с някои неща, които се случва по време на мача. Кога да си направи смени, това е много детайлно така на един треньор. Инстинкт, кога трябваш да вкараш един футболист или не. Но мисля, че както виждат, що сме взели поне точка и смените бяха правилно направени. Имаше една ситуация, греда на Мехтарян. А тази индивидуална класа, как може да се противодейства на това взаимодействие между футболисти на световно ниво? Може ли изобщо? Това е футбол. Нивата са много високи някои пъти и когато имаш такива футболисти, които струва милиони, ти трябва много да внимаваш. Но винаги казвам на тях, вътре на терена е ти срещу кво ти да е. Та има един човек и трябва да се справиш. Класен футболист, разбирам. Но мисля, че
трябва да се справим за някои ситуация, да се справим по-добре индивидуално, тактическо отношение. И последно, на статичните положения видяхме почти целия ви отбор прибран в защита. Взехте ли си поука от грешките, които допуснахте в предните матчове? Не, това е начин, по който се защитавам и винаги. Всички се прибира, всеки си има персонални задачи. Има двама, които се играе индивидуално така по-свободно. И ние знаем, че този отбор са много силни в статични положения. И когато ви говоря, че са 6 човека над 1,87, не е лесно. Само че се справиха отлично отбора на ЦСКА. Като цял колектива беше перфектен.